Директно включване от Aloha Garden Swimming Pool. Вижка. Какво ще Алекс. Алекс, я една усмивкачка дай забавите. Айди. Кой то е? Гугу! А Гуги! Усмихва си го снимаш. А Гуги! Кой ще кажеш тебе на тати бе? Гугу! А Гугу! Кажи ли? А Гугу! Ти пак го разконцентрираш само. Так му да каже нещо. Али! Топачи манинко! Ще да вас снимам мамата от тук. Който е? Я да покажем къде са къпа преди малко тук. На видеото да покажем, че къде са къпа. Ето тук са къпа малкото човече преди малко. Сигурно е вече 7:30, но пък е 36 градуса. Много топ. Пък водата е... Кой там? Кой там? Кой там? Кой там? А? Идваш ли при тази? Еп? Идваш ли при тази? Идваш ли при тази? А? Да? Айди след малко ще взема. Так му се изкъпа. Отличен вид, в сухи дрехи. И кой като тебе, а? Вишан маничек. Какво става така? Гугу! А Гугу! Виж каква разлика ръците, човек, гледа моята каква е. И е много черна, виж моята каква е бяла. Гуки! Я напредно хубачи! Айде стига толкова. Айде стига. Айде как ще взема. Чао, чао. Чао, чао. Чао, чао. 4 месеца и половина. 4 месеца и половина. Айде. 27 юни. И 8.